Как да направите периодичен отчет на касов апарат L-Trade B1? Под периодичен отчет се разбира издаването на месечен отчет, годишен отчет или отчет за произволно избран период от време. Той съдържа в себе си информация за натрупания оборот, номерат на дневните отчети с нулиране и кога съответно са били издадени. След като сте включили касовия апарат с натискане на бутон ON, на екрана виждате главното меню. С помощта на бутона, означен с стрелка надолу, отидете на точка 6 – фискална памет. Натиснете бутон Total, за да влезете в менюто. На екрана се изписват две опции – съкратен отчет и пълен отчет. С помощта на стрелките нагоре и надолу изберете желания от вас вид отчет. В случая е избран съкратен отчет. Натиснете бутон Total. На екрана се изписват две опции – по блокове и по дати. С стрелка надолу изберете по дати. Натиснете бутон Total. На екрана се изписват началната и крайната дата, които трябва да въведете. По подразбиране се показват датите за текущия месец – от първо число до настояща дата. В случай, че искате да пуснете отчет за друг период от време, е необходимо да ги промените. В нашия пример ще пуснем периодичен отчет за месец януари 2020 година. Въвеждането на началната и крайна дата става с помощта на цифровите бутони. Придвижването на страни и нагоре-надолу се осъществява с помощта на бутоните, означени с стрелки. Задайте начална дата на отчета, например 1.1.2020 година. Слезте с стрелка надолу на следващия ред. Задайте крайната дата на отчета, например 31.1.2020 година. След като сте въвели крайната дата, натиснете стрелката надолу така, че да маркирате в тъмно надписа печат. За да започне печата на отчета, натиснете бутон Total.